ще падна в него. През 80-те години имаше един мъж в бокса, който правеше нещо, което никой друг не можеше. Нокаутираше всеки, във всяка категория, при всяко тегло. Името му беше Томас Хърнс, наричан Хитман, а дясната му ръка беше оръжие за масово унищожение, което никоя брадичка на планетата не можеше да издържи. 4 категории, 5 пояса и десница, която караше дори най-смелите да треперят. Това е историята на най-страшния нокаутьор от 80-те години. Хърнс е роден в Детройт през 1958 година, моторният град. Същият град, който десетилетия по-рано беше дал на света Джо и Луис. Още като млад започна да тренира в залата Кинг Соломон, близо до дома си.